Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на FIFA. Спокойно, няма да бъда сам, компания ще ми прави монстъра и ви гарантирам, че ще бъде забавно. Преди да започне обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, защото 50% от вас не са си включили камбанката и не получават известия, кога покачвам видеа. Така че, направете го. А сега, приятно гледане! Така, искам победа! Много искаш. Браво, монстре! Браво, монстре! Ти си! Удри! Удри! Оп! Добре, това ми хареса. Давай контричка. Хора, ако не сте забелязали, наистина се... Давай! Браво! Отгоре! Айде! Кривак такъв! Назад. Удри! Удри! Какво правиш, бе? А, дуспа! Дуспа, хайде. Моля те, кажи ми, че аз ще я бия. Дано да не я бия аз. И аз това се моля. Добре, аз съм си. Моля те, вкара я. В кой ъгъл? Центъра. Как в центъра, бе? Бия, ще се кочи настрани, довери ми се. Добре. Yes! Айде! Айде да им вкараме още един и да ги откажем. Средата, средата! Право! Дай, би, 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 браво! За малко. Това не беше много малко, ма... Центрирай, центрирай! Абе, какво направи, бе? Внимавай! Чакай. Напред! Там ще га... горе тя дам. Мале! Мале! Ще те убия! Ще те убия! Уу, каква глава! А, мале, ако я беше вкарал! Ако го бях вкарал! Не бой се, не бой се, няма да им позволя. Ага, то няма да... Меси няма да вкара, Меси крив. Не! Човек, кара бе, това е втория удар. Как ще ни го вкарат? То не че ние не го вкарахме от дуспа, е, това беше някакъв... Пас! Защо? Давай, монстре! Давай! Аре, Пике! Можем! Абе, Пике не трябва да е напред, бе, той не може да бие! Не ми пуки! Пас на някой! Браво! Давай. Браво, чудо! Криси, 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 криси! Какво съм крив, аз дори ням бих! Това не беше ли фал! Окей, няма! Удар! Удар! Не мога да повярвам! Давай, давай, дай, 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 дай! Ето! Ама не назад, бе! Ми не исках назад, той там ме подава! Айде! Мурото! Браво! Нека дърник! Човек, как не влезе това, бе? Ти нормален ли си? Ти луд ли си? Това трябваше да влезе! Би трябваше, ама ти като не си го насочил правилно. Ти па ще кажеш, пас! Айде! Ето бе! Уууу! Най-накрая! Ох! Ох! Приключи се! О, не мога да повярвам! Леле, много съм крив. Ааа, добро утро! Тихо бе, ти изпусна 7 удара. Играем срещу Ювентус. Викам, ако изкарам Меси, какво правиме? Ще ти изкарам тебе! Браво! Не ари той! Севанин! Боже, убихте! Боже, убихте! Застреляхте! Нищо, нищо, случват се и грешки. Не в него, бе! Мале, човек! Спокойно бе, фейкнах я. Отгоре. Сам, ей. Сам, сам! Стига, бе! Какво правиш, бе, ти добре? Казвам ти, с джойстик не мога да играя. Човек! Инвалид да съм, щях да ритна по-добре. Еми, не мога. Васи, колко? Аз кой поне я бих. Еми нищо, аз я бих, ама не добре. Не, ти няма би, ти... Ти си спъна в колената си, човек.
В корената се вика. Оп! О! Мале! Аре бе, мятам си като колава пред тях и пак не става нищо. Защо като колава? Не знам. Не бе, спагати! Фаме, стани! Ужас. И, мале, това ми вкара коляно в бъбрека. Няма бе, жълте, не бой се. Смени го просто. Айде, моля те да вкараме гол. Няма да губи от някакви тук, дето... О, боже! Защо ли говоря, като ти дори пас не можеш да подадеш? Мълчи, бе. Виж как съм добър. Хора, хаштаг монстр е добър на FIFA. Стой, стой, пас! Айде, айде, вкарай! Са, да се смея ли или да плача? Аз не знам. Къде ми е защитата, бе? Няма, я сплегнал, бе. А какво? Човек, той е как ме блокира масно? Ужас, гад. Ти си. Човек, кълна ти се. Не исках да го спъна, исках със сигурност да ти я подам. Та бе, сигурен съм. Ето, браво, ти си, тичай. Покажи, че си по-добър от мен. Айде. Аз ако я вкараш, ще те застрелям. О, боже, господи, добре, че врата да се бутна в теб. Майко, щях да припадна. Не мога да повярвам. Ама много съм добър, бе. Да, гейо, как са кефи, е, така, гушни ме. Ох, поредният жълт картон току-що влезе! Заради тебе допуснах, защото другия беше също с жълт. Сменя, имаш три, право на три смени, давай. Ама ако ми я надеш на крак, ще бъде хубаво. Е, много искаш, бе, това да не ти е висша лига. Пас, пас! Абе, може ли я биеш? Ето, ох, бе. Добре. Обратна съдбата! Знам кога не трябва да бия. Защото тук пак ще да я плъзна лекичко по пята като животно. Ей, как го излагах само това вратарче. Е, добър си, бе, уникален си. Какъв беше той афин в бъбрека, бе, човек? Такива само такива мога. Монстъре, не! Иска би последния играч! Вратар, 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 вратар! Ох! Ето бе, виж какъв съм екстра сенс. Напред! Дам тя! Ти си! Изчакай! Изчакай! Не, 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 аз ще го вкарам. Вкарай го тогава! Нищо, извадих корнер, пак е нещо, много съм добър, ама вкарам първия. Има огромна разлика от корнер и гол! Ей, така се прави. Айде! Удри! Така, Ювентус, здравей! Ти си монстър, браво! Браво, чудовище мръсно! Само така! Какво начало, само хора! Пас! Леле, къде ми я даде? Айде! Супер! Удар! Ти сериозно ли? Млъкни! Човек, той ни уби вратаря, бе! Чакай да се отрежа от пицата, не пускай! Стой, стой, стой! Сега трябва да ям с лоши вилица, за да не изцяпам джойстика. Айде бе! Монстъре! Прасе такова! Ще ти шибам и пицата ще ти шибам! Човек, цъкна хикс, докато им хапвах! Ужас! Добре, това не се е случило! Не, случи се, там е проблема. Не, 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 не се е случило. Дай, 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 дай. Той, какво ме направи, бе? Стой, внимавай. Добре, центрирам я. Добре. Айде, айде! Не! Човек!
стига! Този как се метна като някакво животно пред мене? Това не е реално! Абе той вратара бе... Стой! А! Ооо! Браво, браво, браво! Ти си! Доспа! Не! Йес! Йес! Спичерих си доспа! Супер! Моля те да не я бия аз! Моля те да не я бия аз! Масе, моли се! Нали знаеш какво става, ако аз я бия? Не! Човек, моля те! Моля те! Оцели вратата! И да ме молиш, и да не ме молиш! Оцели вратата! Браво! Добре! Добре! Не мога! Ужас! А... Ето, отседнаха се! Отказаха! Видяха как ли вкарах и се отказа този колегата му, сигурно. Боже господи! И аз бих се отказал, ако някой некадърник ми кара по този начин. Не! Не, ужас. Ако скарат червен картон... Абе, какъв ти червен картон, бе? Това не беше... Това дори за жълт не беше. Аха. Това беше абсолютно наложително. Айде! Айде, ти си! Ти си животно! Ако не вкараш, няма да игра повече. Айде! Мачкай! Браво, бе! Пас! Не на него, бе! Дамт! Вкарвай! Пас от долу! Може да подадеш! Видяхте прекалено късно, мък! Видяхте прекалено късно, няма да говориш, мък! Стой! Да се прицелиме и да си оставим пицата, разбира се. Айде, пике! Оооо! Айде, изи! Кой я вкарах аз? Аз го вкарах, мък! Опа, лас, свършихме по времето. Нека видим easy, и матч фактите. Имаме само 5 удара, те нямат нито един. И това как го свалих? Браво бе, монстър бе, браво бе! Айде бе си! Удри! Браво бе! Ела тук, ела тук. Един бърз гол. И тези трябва да се откажат всеки момент. Цели 3. Влез му, влез му, влез му, влез му. Влиза му. Оо, оо, даун тя! Вкарай! Аз отказвам! Аз отказвам! Стига с тия фаулове, бе! Не! Той е с... Край! Няма значение, край. Виж колко... Имаме 3 гола! Имаме 3 гола, какво ти пука въобще? Мале... Не, монстре! Няма, няма, няма! Вратар! Мале, че си смотан! Аз! Мхм. Окей. Поне от тъгов мога да вкъ... Мале! Е, това не беше ли дуспа, бе съдя? Пас! Не. Айде, Ракитич! Удри! О, мага, това за малко да влезе, човек. Добре, защо правиш пагат, като виждаш, че... Това беше напълно... излишно! Дай, бави, бави, бави! Бави! Бави, ти казах! Не, бе! Не се бави с рита, не село! Абе, му мълчи, бе, виж, че се получи. Ах! Ето. Как тяхна, бе? Явно е станал двоен рикошет. Монстре! Стига си ритъл топката! Добре! Ето, бе. Виж времето. Дишам. Всички защита, айде. Един по един. Първи. Стига, бе! А, айде. Още един. Монстре! Започнахме. Нищо, сега имаме добра защита и няма да ни вкарат. Абе, сега като гледам... Няма добре, да бъде много лесен този матч. Абе, какво направи ти, бе? Аз? Не той, не ти. О, майка ти! Това ще бъде труден матч, да знаеш. Айде, игра сериозно. Не! Краше ли я подадеш, сапок? Да удри с глава! Удри с глава от половин сантиметър! Пас! Пас! Аре си! Връщаме се в матча! Дай, дай, дай! Омага! Мале, човек, не знам тия как изобщо ти влизат в шпагатите! Това е като капан без да е прикрит! Абсолютно! Пас! Ма стигаме надскачахте! Е, оцелихаме пак по главата! Стига си лягал, бе! Не бързай! Не бързай!
О, браво, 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 чудесен си. Чудесен си. Айде! Удри! Ей, джигит мръсен! Тук са двама! Помогни ми! Добре, идвам. Ето, как си знаех? Напред! Контричка! Дай долу, дай долу, контричка! Чакай! Набирам отгоре! Сам! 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 Айде! Не! Как ще биеш право във вратаря, бе! Добре, някакво на магия мина. Дай долу, дай долу! Долу, чакай, долу, долу! Чакай, чакай! Намеси, намеси! Трябваше пак намеси, бе! Не бе, къде подаде това? Не! Боже! Ужас не може! Къде тръгна това, бе? Къде тръгна, бе? О, бъгнал му е джойстик, има един такъв бък, между другото и мен ми се случва от време на време да бягаш на определена посока, без да можеш да контролираш нищо. Само можеш да подаваш автоматично. И! Окей. Okay. А, и на всичкото отгоре е тяхно. Охо, на този му е бъгнал джойстика, определено. Чудесно. Ще е лефтно. На този няма да му се оправи. Бай, монстъра разбира от тия неща. Ако е бъг в игра, монстъра разбира най-много. Хайде, започваме последен матч. Пас. Айде бе, флегма. Ма той е флегматичен. Край караха ни. Ма той е флегматичен, бате, като някаква бабка ми играе. Не му плащат ли, какво му е проблема? Какво му е проблема ми е? Какво е проблема ми? Какво? Това и с пълна уста съм до някаква степен. Добре, с пълна уста. Винаги тия, бе, половината са флегми. Айде, удри! Чакай, бе, то не става тук така! Аро, удри, бе! Аро, удри, казах, бе! Айде, бе! Мачкай! Браво, бе! Добре, че вратаря има крака. Озареши, бе! Добре! Гери, къде подаваш, бе? Ето, поправка. И ти, и ти се прецакна накрая. Ами аз, защото не знаех кой му нищо, е момент. Нищо, вратаря може да е. Какво направи са? Не съм направил нищо. Отчаивам се. Не бой се. Добре, 2 часа по-късно си му направиш пагад и то точно пред наказателното. Пак ти казвам, не беше нарочно. Еми хубаво, че не е било нарочно, ама... Сега ти си оправи с това гол. Еми добре, няма проблеми. Имаме време. Давай, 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 давай. А, съдя! Твоята мама корумпирана. Абе, имаме 5 от 5, те 6 от 4, окей. Горе-долу равностойни. Ма пак вожа. А, вазя за да ли теб? Я му пишам, окей. Той е отдолу. Аз ще се погрижа за това тука. Не! Не бой се, те са като мене. Добре, че това е крив. Нещо за пасове, чувал ли си? Ами, да, ама той не може. Не, как така, бе? Как така се го поемеш, бе? Дай, дай, дай. Тичкай. Внимавай. Удри. Йес! Мачкай! Айде! Вземи твоя гол! Гледай сам, гледай сам! Как я заших? Дай му на Суареса! Давам тя! Назад! Имаш отзад! Удри! Право, моето момче! Как? Джойстика! Не виждам какво става, играта ми фризна! Не, човек! Губиш време! Не! Минимизирам я! Изключи ми си играта! Не! Те лут ли си? Заслужавахме ли? Ахаха, защо? И хората, тук ще приключвам с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!